Както ви обещах, днес ще порисуваме на тема Аз съм промяната. Привет! Привет! Следя и чата, пишете ми откъде гледате, къде ще рисувате, какво е при вас времето. Докато се съберем няколко човека поне. Дайте ми знак, чувате ли ме, виждате ли ме, наред ли е всичко? Привет, привет! Някои от вас може би само ще гледат, други ще рисуват. Записа ще остане тук в групичката, така че може да рисувате от казанлък. Здравейте! Може да рисувате и на по-късен етап, но тези, които са на път и не могат да рисуват, а само гледат или слушат, мислете за нас, пратете енергия за нашето, чува се прекрасно, чудесно, за нашето рисуване. Защо аз съм промяната? Понеже и в подзаглавие, така в пояснението, чува се Даряново, вали и тук ще вали всеки момент, толкова е облачно, вече си отива лятото. Понеже следващия месец предстоят избори. Значи за 1 или 2 месеца не се прави промяна, няма как да стане за толкова бързо време, но е важно да разберем, че всеки един от нас е промяната. И днес ще рисуваме на тази тема. Тоест, привет от Стара Загора. Ще гледам, защото пътувам. Добре. После рисувайте и пратете рисунки. Ще сложа албум за рисунките ви. Значи, сигурно 90% и повече не са доволни от това, което се случва. И много пъти съм писала, много пъти съм казвала, че случва ни се това, което допускаме да ни се случи. Случва ни се това, от което се страхуваме да не ни се случи. Случва ни се това, което мислим. Тоест, когато имаме негативни мисли, няма начин да не ни сполетяват негативни неща. И в случая, понеже е за цялото, като България, българите като едно цяло, това, което всички мислим, това е реалността, това е действителността. Това, от което всички се страхуваме, това ни спохожда. Това, което допускаме, и това е главното, което допускаме, това ни се случва. И така, сърдец сега ще завали. Да, няма по-хубаво нещо от лошото време. Дряново, Стара Загора, Сърдец, чудесно, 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 здравейте, здравейте, здравейте. И всички също знаете, че не може с едно и също отношение, с едно и също държание, с едни и същи мисли да променим нещо и с едни и същи нещо, от едно и също нещо да очакваме различни резултати. Тоест, да не ходим да гласуваме, да не променяме себе си, защото всичко започва от нас, от всеки един от нас. Промяната на колективно ниво ще се случи, когато има промяна при всеки на индивидуално ниво. Здравейте! Здравейте, здравейте! Така, аз предлагам да започнем. Предполагам, че всички имате... Друго, което забравих да кажа. Идеята за това рисуване е от една участничка в групата, която ми предложи, още миналата година ми предложи да рисуваме, но тогава пътувах за България, местих се от Германия за България и нямах възможност да подготвя нищо. Идеята е нейна, съдържанието в случая е мое. Тя е тук до мен също и ще ме подкрепя. Нейната идея ще е за следващото рисуване, така че очаквайте и по-нататък и още едно рисуване.
от свещата. Здравейте! Така, предполагам, че всички имате лист хартия, черен маркер. Аз обичам да рисувам с черен маркер. Просто контраста ми е много важен. Така, приготвям съм си камерата. Сега ще обърна камерата. Този път рисуването ще е малко по-различно. Тоест няма да ви водя, защото аз не съм ръководител, няма да ви водя. Ще ви показвам само, може би, някои стъпки, но ще работим заедно. Тоест очаквам вашата активност. Очаквам да ми пишете, да мислите с мен. И така. Обръщам камерата. Няма да говорим за политика, няма да говорим негативни неща. Ще работим днес за промяната. Тоест, това което до сега го мислим. Значи, нейрографиката е един прекрасен метод, с който променяме нашите невронни връзки. Значи, това, което до сега сме мислили, в което сме вярвали, в което сме били убедени, това нещо по някакъв начин е създало тези невронни връзки и чрез нейрографиката ние ги променяме. Хармонизираме някои връзки, създаваме нови, хармонизираме и тях и променяме ли нещо в мозъка, тогава променяме и нашите действия. Тоест, променят ли се нашите мисли, променя се и реалността. Нашия мозък не знае кое е вярно, кое е реалност и кое не. Тоест, промяната започва от главата. И тази промяна я правим с нейрографика. Дайте ми някакъв знак, тези, които не са рисували никога нейрографика и не познават този метод. Дайте ми едно минусче, които не са рисували, плюсче тези, които са рисували. Но аз през това време ще ви кажа някои основни неща, които са необходими. Да, плюсчета има вече. Значи, Добре, чудесно, има плюсчета. За да променим нашите, както казах, нашите невронни връзки, ги рисуваме. Тоест, рисуваме така наречените нейролинии. Или това се казва също и линията на Пискарев, на създателя на този метод. И тези линии са съвсем бионични, водят ни там, където не очакваме да ни заведат. Тоест, във всеки един участък, когато разделим на равни участъци една линия, виждаме, че в никой участък тя не се повтаря. Само плюсчета виждам. Чудесно, чудесно. Нищо. Някой, ако гледа, който не е запознат с метода, так му ще има и тези основни неща. Тези всичките, значи една права линия не е нейролиния. Такава вълнообразна, където са еднакви всички участъци, също не е нейролиния. Такива остри също не са нейролиния. Така, и рисувайки тези нейролинии, те се пресичат някъде, защото ще рисувам. Всяка нейролиния представлява една наша мисъл. Осъзната или не. Защото не всички мисли, които ни минават през главата, ги осъзнаваме. Та всяка една мисъл така минават безразборно в главата ни и се пресичат някъде. Това означава, че има някакъв конфликт. Тоест, тези мисли имат само една допирна точка на пресечката, където нямат или нищо друго общо, или
Нямат нищо друго общо. Тези линии, които са в конфликт, ги окръгляме. Ето това е така нареченото окръгляне. Всички ъгълчета правим им такива дъгички навътре. И възможно да няма никакви, ето при мен се получи сега тук едно така по-дебело. Правим го да излезе плавно на линията, дори ако трябва, минаваме по цялата линия. И това, ето тук също ще направя едно окръгляне. И така ги интегрираме в цялото. И тези нейролинии, окръглени, представят нашите невронни връзки. И това е, от което се нуждаем днес. Готови ли сте да започнем? В самия текст към събитието бях написала, ако сте го чели, бях написала 4 израза, които със сигурност всеки от нас или ги е мислил, или ги е чувал някъде. И това са наистина едни такива негативни мисли, които днес ще преобразим в положителни. В случая ще нарисуваме като начало 4 кръга. Изчакайте да ви покажа. Така големички. Не са ни необходими пергел или други помощни средства. Напълно така интуитивно. При мен този излезе много голям. Въобще не са симетрични, въобще не излязоха така, както си ги пожелах, но нищо. Това също има някакво значение. Това ще го открием накрая. Така. Защо точно тези 4 израза днес? Защо искам по тях да работим? Значи първият, понеже и обаче очаквам от вас искрен и честен отговор. Чували ли сте или мислили ли сте си някога? Може ли да споделим това рисуване? Разбира се, споделете. Групата е публична, така че ще достигне всички. Споделете, чудесно. Благодаря. И другото, което забравих, повечето от вас ме познават, но забравих да се представя. Нищо. Днес ме дойде малко в повече, имах много технически проблеми с Zoom и съм благодарна, че въпреки всичко успях да съм точно на време тук с вас. Аз съм Лина Христова, художник съм, арт-коуч, специалист по нейрографика, по първа професия икономист и се занимавам от 2020 година с нейрографика. Има много събития. Има няколко събития безплатни, които може да намерите в групичката или в YouTube страницата ми. Има и платени събития, които също ще намерите в групата като реклама. Ако нещо ви интересува, може да ме пишете. Чудесно, благодаря ви за споделянето. Така, кажете ми сега честно, някой казвал ли или чувал ли думата няма управия? То няма. В България няма управия. Няма да говорим за политика, не говорим за политика, просто за отношението към реалността, която ни заобикаля. Няма да съдим никого.
Просто нашето отношение всеки ден. Да, аз си признавам също и го чувам и съм го мислила. Няма оправия. Значи това е нашето отношение към определена ситуация. Това са нашите мисли. Те са породени от нашите убеждения, вярвания, от опита, през който сме минали. И всички, да, постоянно, всеки от нас, като мисли така, да, или израза, малък сме, но изключително тъп народ. Да, такова също. Да, постоянно. Значи няма как да изпращаме такива мисли в Вселената и да получаваме нещо положително. Просто няма как. Няма как да стане. Да, този първия кръг го наричаме всичко е поправимо. Всичко е поправимо. Значи, както можем да поправяме себе си, характера си, личността си, идентичността си, както може да поправяме всичко в семейството. Да, точно където насочваме мислите си, там насочваме и енергията си. Както можем да поправим нас самите, семейството, роднинските отношения или отношението към тези отношения, така можем да поправим и всичко останало. Тоест, всеки от нас, промени ли си мисленето, в всичко е поправимо. Ако всеки от нас излъчи тази положителна енергия към Вселената, всичко, но наистина от душа и сърце, не със съпротива вътрешно и със страх. Да, ама, без съмнение. Без съмнение. И тогава е възможно заедно да направим. Сега очаквам от вас да изброите. Аз също имам някои идеи, но очаквам от вас да изброите какво е поправимо. Какво е поправимо? Както за нас, какво е поправимо за нас като личност, за всеки един от нас като личност, което е необходимо и за промяната на цялото общество, на целия народ. Дайте ми пример, че в коментар. Кое е това, което смятате, че е непоправимо? За да го обърнем в положително. Съзнанието, мисленето. Да, пишем ги тези думички. Съзнанието, мисленето. Можем да се научим да взимаме коректни решения, за да се придвижваме в посока, която е градивна за нас. Коректни решения. Действията. Променяйки мисленето, променяме и действията. Променяйки мисленето, променяме и решенията. Променяйки всичко това, променяме и съзнанието. Изкачваме се на едно по-високо ниво. Прошката. Простим ли първо на себе си, тогава можем да прощаваме на всички, на всичко, за всичко.
Една много негативна дума ми идва в момента, но приемането, да, пиша приемането. Отношение. Да, направо отношението, иначе много негативно ще. Отношението, поправимо е отношението. Отношението ни към другите, към себе си, към другите и към света. И понеже запълних, ще се връщаме към този кръг. Ако ви идват идеи, пишем ги. Даже с примери, така ги нарекохме така по-деликатно ги нарекохме. Ако искате, може да споделите като пример нещо за прошката, който каза, например, за прошката. За мисленето, говорихме за мисленето. За приемането, какво точно да приемем. Хубаво е да ги обмислим и да ги говорим тия неща, да ги изкажем. И сега ще ги изрисувам. И този кръг го нейрографираме с тази нейролиния. Вярата ми идва сега. Вярата в себе си, в Бог, в хората. Да приемем ситуацията, да. Поставяне на поставяне на здравословни граници. На граници. Както на себе си, така и на другите. И нейрографираме този кръг и влизаме смело през думичките. Няма страшно. Ако някой от вас има нужда да ги вкара в кръгче или в елипса, също може. Аз този път няма да го направя, защото съм с по-дебел маркер. И ще стане много тъмно и черно. И там, където ни се пресичат линиите, си ги окръгляме. И мислим пак. И тук за мен е важно, такава ми беше идеята, всеки от вас, всеки от нас да се замисли от тези думички, какво на него му е най-актуално. Може ли думичките да ги пишем отзад на листа? Ами може също, с номерца може да си ги пишете 1, 2, 3, или пък към първия елемент, да, може. И нейрографираме и си мислим изграждане на самоуважение, да. Самоуважение. Значи, когато уважаваме себе си, тогава ще уважаваме и другите, и другите ще ни уважават. Защото ние сме едно цяло. Няма как, не може да го разграничаваме. Това, което хората се отнасят с нас така, както ние се отнасяме към себе си. Тоест, човек, който не приема себе си, не обича себе си, не вярва в себе си, няма как другите да вярват в него, няма как другите да го обичат, няма как другите да му се доверят. Така че първо трябва да изградим това всичко за себе си. И си окръгляме местата, където има пресечено. Хармонизираме тези мисли.
И наблюдавайте и мислите, и чувствата в момента, които изникват. На физическо ниво появява ли се нещо, което е така да напомня, тук нещо не е наред. Свива ли се стомаха, например, изтръпва ли кръка. Ето такива физически усещания. Идват ли някакви нови идеи? Кое може да е поправимо? Кое може да поправим още? Не може винаги да играем ролята на жертва и да казваме, държавата ни е длъжна. Аз много се чудих дали да дам един пример, но не мога да си го спестя. Поемане на отговорност, това е най-важното. Отговорност. Нали ви казвам, мислех си дали да го споделя в пространството. Това нещо, то не е нещо тайно или неприятно, но понеже това е моя опит в последните месеци, както повече от вас знаят, прибрах се след 22 години живот в Германия, се прибрах в България, в едно село, в един район, в който никога не съм била. Нямам никакви допирни точки. Можем да подобрим средата си и качеството на живота. Да, пишете всичко. Среда, качество на живот. А среда как може да променим? Средата как може да променим? Точно това е и моя пример, който искам да ви разкажа. Да, в това село, в което живеем, има много несгоди. И то от години. И с една група от хора решихме, искахме беше стигнало до такава степен, че трябваше да променим, или трябваше да си отворим устата поне за едни проблеми, които засягаха цялото село. И забелязах много, много, много несигурност. Тоест аз бях инициатора за тези неща, но което срещнах при тези наистина мили хора и добри, които бяха също доста ангажирани, усетих тяхната съпротива. Усетих съпротивата, усетих несигурността, недоверието в себе си и въобще във всичко. И ми стана много мъчно и много тъжно, защото нагласата можем да променим. Точно така. Стана ми много мъчно, защото не само те, имахме разговори с хората, възрастните хора, които живеят в селото. Те са загубили надежда. И те казваха, няма оправия. Аз затова толкова се навих да направя и това рисуване, защото имаше оправия. В случая това, което искахме, го постигнахме, но няма мотивация. Мотивация ще напиша. Всички казваха, нищо няма да стане, то толкова години не е станало, няма да стане. Няма оправия, в селото е така от години. Може би някой от вас, но може би сте разбрали, става въпрос за водоснабдяването. Аз съм поствала моите
впечатления. Та, като чуха тези хора, и млади, и по-възрастни, че няма оправия, и тогава ми стана много мъчно. При някои хора е много трудно вече да се промени тази нагласа. Много е трудно да повярват в нещо, което не са виждали, вероятно. Тоест не се е случвало от години. И затова моята идея е наистина да ви мотивирам да повярвате, че всичко е поправимо. Всичко е поправимо. Само ако го искаме. И всичко е възможно. Това е нашия втори кръг. Всичко е възможно. И сега очаквам пак от вас да ми помогнете да наречем някои думички. Кое е възможно? Кое е това всичко? Кое е възможно? Започвам направо с промяната. Промяната е възможна. Може някои думички да се повторят от тук, няма проблем. Тук вложихме друг смисъл. Да се променим, да. Промяната. Промяната е възможна. Кое още е възможно? Пак мисленето. Да повярваме в доброто, да. Вяра в доброто. Увереност в себе си. Точно така. Увереност в себе си. Възможен е да сплотим единство. Не само е възможно, а е толкова необходимо. Възможен е успех, колкото и да не го вярваме. Да се приемем каквито сме. Приемане. Да, възможно е да приемем ситуацията. Да приемем означава не да се примирим. Да приемем не значи да се примирим. Воля. Защото, например, в това село, със сигурност и в много, много, много други населени места, хората приемат ситуацията такава, каквато е. Аз питам съседката, защото ние няма цял, имаше ли вода? Има ли днес вода? Имаше ли вода? Ами не. Така с такова приемане, че ако Господ даде, ще имаме вода да пием. Просто проблема е на друго място. Както и да е, няма да влизам много в детайли. Волята я написахме. Няма да се примиряваме с ситуацията. Трябва да действаме. Възможно е действие. Да научим нови неща. Научим нови неща. Вяра, самоувереност, ако имахме увереност в себе си, вяра, воля, действие, мотивация. Мотивация да променим неработещи модели, промяна на моделите. Тук горе промяна личностна промяна, тук на моделите, на старите модели. На стари модели. Самодисциплина, да, да. И нещо, което да може би повече. Това ще го сложа, дойдем и сега горе към всичко е поправимо. Характера на човек, като характер, точно характер, защото се сблъсках с различни характери, от които произлизаше този
от някой страх, от други несигурност, от други завист, злоба и така нататък. Промяна на стратегията, тактиката, промяна на начина, стари модели на стратегия, тактика. Самодисциплина написах. Да, много е важно. Много е важно. И най-важното, възможно е да сме добри. Знаете ли, че това е най-лесното? Не, може би за някой е трудно, но това е нещото, на което е способен всеки. Това ни е дадено още по рождение, това ни е дадено от Бог, да сме добри. Да се усмихваме. Да поздравяваме. Аз още не мога да свикна, пак излизам от темата, но още не мога да свикна да влизам в магазини, в учреждения и да не ме поздравяват. Или пък аз като поздравя ме гледат, или срещам по улицата хора и ги поздравявам, те ме гледат като стъписани. За тях това е нещо странно. Не. Трябва да сме добри. Това е възможно. И пак с нейролиния. Или ще допълваме, в случай, че дойде идея. И минаваме колкото пъти е необходимо по тази линия. Продължаваме в друга посока. Там, където не очакваме да я видим. Ако някой има нужда да си огради самите думички, пак казвам, даже е по-добре. Или определени думички. Това, което на някой му липсва. Да речем волята. Оградете си я с кръгче. И пак си окръгляме местата, където се пресичат. Възможно е да обичаме себе си и ближния. Когато обичаме себе си, тогава ще можем да обичаме и ближния. Тогава ще можем да обичаме цялото село, целия град, целия народ, дори и тези, които не ги обичаме. Добронамереност. Вярвам, че нещата може да са добре и за двете. Добронамереност, да, добронамереност. А кои са двете страни? Вярвам, че нещата може да са добре и за двете страни. Има ли две страни? Справедливо разпределение на ресурсите. О, да. Справедливо разпределение на ресурсите. Много важно. За всички да има вода. За всички да има ток. За всички да има хляб. И за всички да има интернет. Забелязах, че прекъсна. За мен няма винаги интернет.
Да, това е кръга на шегата. Възможно е да си помагаме. Ако се сещате нещо, дописвайте го, кажете го и ние да си го запишем. И пак наблюдавайте как се чувствате. Изнервя ли ви това? Успокоява ли ви? Какво ви минава през главата? Всяко едно нещо си има неговото значение. Тоест, ако нещо, изнервянето, това е вид съпротива. Съпротивляваме се на процеса. Представите за миналото може да се променят. Представите за миналото. Аз тук отстрани ще го напиша. Представите за миналото. И тук, понеже говорим за миналото, нали знаете, че променяйки отношението си спрямо нещо, променяме и това нещо. Тоест, ние можем да променим не само тази реалност, в която живеем, ние можем да променим и миналото. Звучи малко абстрактно, но в случая за тези, които им звучи абстрактно, значи променяйки си отношението към миналото, ние го променяме. Тоест, ето, например, ще дам един малко така пример, както всички казват, едно време беше много хубаво, едно време. Значи, колкото повече така го мислим и отношение, дори да сме страдали и да не е имало хляб и да е било с купони или както и да е, пак казвам, нищо политическо, нищо, просто това нещо, с тези мисли променяме отношението си към миналото и за нас миналото е или прекрасно, или трагично. Тоест от нас зависи каква е нашата реалност и какво е нашето минало. То вече не са представи за миналото, те не са представи, то е опитност, то е опитност. Може да се, да, това може да се промени чрез с промяна на отношението. Ако бързам, кажете ми, дайте ми знак да намаля темпото. Ако съм бавна, дайте ми знак да се забързам. На който не му се рисува сега или е изморен, да остане да слуша и да си дорисува после. И целта на това рисуване заедно да... Знаете, че промените стават, първо тръгват от намерението. Тоест ние всички тук, които сме и тези, които ще рисуват на по-късен етап, ние сме изразили намерението, че искаме да променим нещо. Като изключим тези, които от любопитство просто надникват, тези, които наистина рисуват и са в процеса, дори просто с присъствието си, намерението, т.е. посяли сме семенцето. Посяваме семенцето, има го семенцето и правим. И ако тези в момента 10-11 човека, които сме, и после ако толкова още рисуват,
пак е нещо. Значи, даже е постижение. Тоест, колкото повече, толкова по-добре, но изпращайки намерението, дейността в момента, рисуване на Вселената, и тя ще ни го върне с изобилие. Да, за представи. Много често за миналото имаме само представи, понеже виждаме картина изкривена от някаква перспектива. Да, права си, да. Представи, да, за някои неща, които не си ги спомняме. Аз, например, от детството, съвсем като малка, нямам много спомени. Да, представи, които базират също на кой какво е казал, какво са преживяли родители, роднини. Но има истина, истината освобождава, да. На мен темпото ми е добре. Чудесно, чудесно, чудесно. И да не ви плаши това черното, тези много линии, черни окръгления, черни думи. Въобще да не ви плаши. После като сложим цвят, ще изглежда по-красиво. И винаги може да дооправяме нещо, ако не ни харесва, да го доукрасяваме, да го оправяме, да го дооформяме така, че да ни хареса и да се чувстваме удовлетворени. Защото това е целта. С това удовлетворение е знак за нещо положително, което очакваме, което ще ни се случи. Да, това. Истината има определена вибрация. Но първо е любовта, след това идва мъдростта и тогава идва истината. Мъдростта и истината са възможни. Пишем ги и тях. Мъдрост, разбира се. Мъдрост, истина. Това е към този кръг за сега. Ако се сетите нещо, подсказвайте. И признайте си сега честно, някой от вас мислили си, той с мене и без мене се тая. Той с моя глас и без моя се тая. То аз света няма да го оправя. То аз съм глас, моя глас е глас в пустиня. Признайте си честно, чували ли сте го, мислили ли сте го, убедени ли сте в това? Да, аз, да. Аз съм го мислила преди години, наистина. Мислила съм го, но сега не го мисля. Аз сега вярвам, че всичко зависи от мен. Тоест, сега да речем, понеже въпреки всичко е свързано с изборите, които предстоят. Значи, ако да речем 7 милиона хора имат право на избор и тия 7 милиона хора кажат, той с мене и без мене се тая, той е моя глас. Така. И тези 5 милиона изпращат тази негативна мисъл към Вселената и как може да очакват да им се случи нещо позитивно.
Като тези 5 милиона са настроени така, че нищо няма да се промени, как може да настъпи промяната? Аз няма да ходя да гласувам, защото то така или иначе ще изберат този или онзи. Аз няма да ходя да гласувам, мен не ме топли това. Аз няма да ходя да гласувам, защото и без това нищо няма да се промени. Мислили ли сте си го това? Чували ли сте го? А я си представете сега, 5 милиона, например, които имат право на глас. И си помислят, всичко зависи от мен. И действат и отиват да гласуват. Каквато и да е, промяна ще има. Да, всичко зависи от мен е нашия трети кръг. Не си признахте, но знам, че е така. Всичко зависи от мен. Както в началото казах, значи можем да направим промяната първо в себе си, после автоматично настъпва промяна и в семейството, автоматично настъпва промяна и в рода, автоматично настъпва промяна и в цялото общество. Съгласни ли сте? Така че този, който управлява, трябва да е поправил всичко. Това е мое мнение. Трябва да е поправил всичко вътре в себе си. Трябва да е изчистил себе си. Да е разчистил в неговата къща, вътре в себе си, имам предвид. И вече когато е разчистил вътре в себе си, тогава той е способен да направи промяната на по-голямо ниво. Съгласни ли сте? Приемането на партньора такъв какъвто е. Да, макар че е малко трудничко. Да. Ами да, тук идва пак. Тук това поправяне на себе си, тук влиза, да, прошка, приемане, уважение на себе си, любов към себе си и така. Ами трудно е. Трудно е. Това е ниво на съзнание. Това е ниво на съзнание. Така че хора, които са на ниско ниво на съзнание, няма как успешно да управляват една държава. Един народ, една общност, едно населено място, едно семейство. Защото на това ниско ниво на съзнание, там са всички тези, да го наречем по-просто, черти на характера. Това е злоба, завист, лицемерие, алчност. Какво друго? Сещате ли се за друго нещо? Подигравка. Да. Значи човек, който обича и уважава себе си, ще обича и ще уважава и ближния и няма да се подиграва. Както в Библията пише, обичай себе си, обичай ближния, както обичаш себе си. Мисля, че така го пише. Не знам. Не искам сега да говоря някои неща. Но човек на по-високо ниво на съзнание
може да го направи. И за това и е идеята на моето рисуване. Да разберем, да осъзнаем, че трябва да променим себе си, мисленето си, действията си, убежденията си, вярванията си и така нататък, за да настъпи промяната. И ако 5 милиона от тези, например 5 или 7 милиона, колкото е държавата, тези 7 милиона, ако всеки един от тях се постарае дори малко да направи някаква промяна в себе си, например да не завижда на съседа, да не злослови, да не обижда, да не прецаква. Ако всеки един от нас го постигне това, ами тогава няма как да ни се случва, няма как да... Просто променя се реалността към по-добро. Така, какво зависи от мен? Ами направо реалността. Реалността. Кое друго зависи от мен? Пийте водичка, мозъка има нужда от течности. Кое зависи от мен? Тук беше по-лесно горе, всичко е поправимо, всичко е възможно, защото някакси беше така по-обобщено, някакси пак до някаква степен можем да прехвърлим отговорността към някой друг. Всичко е поправимо, всичко е възможно, може би при някой друг. А тук вече всичко зависи от мен. Ти, тя, той, аз. Какво мога да допринеса за промяната? От мен зависи това, което е моя отговорност. Да. А коя е твоя отговорност? За какво се чувстваме ние отговорни? Дайте примери. Ще ме пиша отговорност, само с една дума. Отговорност. Прошка. Някой написа прошка. Разбира се. Трябва да простим. От мен зависи да простя. От мен зависи да нося отговорност. Нужна е осъзнатост за определяне коректно на отговорностите. Да, уважение. Значи, тук мога да ви кажа, че толкова много неща зависят от нас. Действия, милост. Абсолютно всичко. Каквото и да кажете, всичко е вярно. Абсолютно всичко. Реакциите ни. Мотивация ми идва сега. Мотивация. Ангажираност. Разбиране. Правилно отношение към животните и природата. Отношението към света. Цел. Да. Както индивидуалната, така и общата. Да. Реакциите ни. Записах ли ги? Реакциите ги записах. Характера ни. Да. Характер. Промяната. Тук идва пак промяната.
Успеха зависи от мен. Успеха. Както и индивидуалния, така и колективния. Разбиране, промяна, уважение. Друго сещате ли се? Пак може да си дописваме, като се сетим, но само едно мога да ви кажа. Всичко зависи от теб, от мен. Това как виждаш реалността. Това как се отнасяш към света, към хората, към животните, към всичко. Това как приемаш ситуациите. Това как действаш. Как приемаш света. Да, ето, даже го написахте. Да, отношение към света. Приемане го писахме някъде. Или приемане на света. Приемане на света. Какво вярваш? Вярата. Да, в какво вярваш? И в кого? Истината и приемане на различните. Истина. Да, истината. Значи, само истината и само истината. Приемането, мисля, че го написах някъде. Приемане. Приемане. Да видя възможностите. Да. Възможностите. Да видим възможностите. Да видя възможностите. Не само да ги видим и да действаме. Да следваш интуицията си. Да. Интуиция. Нетърпимост към лъжата. Тук отиваме малко към негативното. Искаме да използваме само положителни. Нашия мозък има нужда само от положителни, защото наречем ли го това и насочваме негативна енергия към нас. Значи да го приемем като истината. Истината и другото приемане на... Трудно е да я търпим, да, трудно е. Справедливост ми дойде. Когато ние сме справедливи, тогава ще се наслаждаваме на справедливост. И така, и пак си пускаме нейролинии около самия кръг. Лина, прекрасна си. Мерси, да. В момента съм на място, където хората не искат да се променят и смятат, че няма оправия. Не мога да рисувам, но те гледам и слушам. Правя неща, които не искам да правя, но знам, че всичко започва от мен и мога поне малко да променя тъжната реалност към по-светло и усмихната. Благодаря ти, мило момиче, много си полезна на хората, които те гледат, на тези, които ще те гледат и всички останали, на които ще разкажат след това. Благодаря. Благодаря, също, леле. Благодаря, Дафи, благодаря. Благодаря много. Ами не се отчаивай, и аз съм на място. И аз съм точно на такова място, където хората не искат да се променят. И също смятат, че няма оправия. Да ги мотивирам да рисуваме, няма как да стане. Ами, знаете ли, аз на всички го казвам, знаете ли аз наистина какво оръжие имам, да го нарека оръжие. Това е усмивката. Усмивката. Усмихвайте се във всяка една ситуация. Няма да вървим като лудите и да се усмихваме като... Нямам това в предвид. Вие много добре знаете какво имам в предвид. Да се усмихваме, когато се опитат да ни стъпчат. Да се усмихнем, когато искаме да покажем добронамереност към някого или към света. Нали знаете, даваме това или показваме това, което носим в себе си. Ходим ли намръщени, намусени,
нацупени, ядосани, гневни, на тоя, че минал, не поздравил, на този, че еди кога си, еди какво си му е дал, пък той не му го е върнал, пък ами всякакви неща. Това са такива незначителни неща. Така толкова са ненужни и такива големи пречки са. Ние сме тук на земята да се усъвършенстваме, да се развиваме, да опознаем себе си и ближния си. И с такива мисли, чувства, действия негативни няма как да се получи. И затова това е в интерес на всеки един от нас. Единство. Да, единство. Пишем единство. И при мен е така, и аз съм на такова място. Нужно е да казваме мили думи, мило отношение. Да събираме опитности, затова сме на земята. Да, ами то чрез опитност израстваме. Мили думи, да, мили думи, усмивки, мили думи, това зависи от мен. Мили думи. Дописвайте каквото да живеем така, че да се превърнем в вдъхновение. Да. Живот за вдъхновение, така че. После няма да мога да виждам, много ми станаха на гъсто. Надявам се, при вас е по-добре. Мен ми е дебело този път маркера. И си пускаме линии, и пак си мислим, и си разсъждаваме. Значи аз мисля, че сигурно много голяма част от хората са на такова място. И знам, че е трудно. И не искам да ви разочаровам, но с това едно рисуване няма да направим кой знае какво. Тоест няма да направим голяма промяна, но ще направим първата стъпка. Ще рисуваме пак. Ще говорим пак. Ще действаме. Ето днес беше ден да изчистим България. Ими защо само един ден? Да, хубаво е, много хубава инициатива, много хубава идея. Обаче защо да е само един ден? И защо само сега да рисуваме и после да затворим и това да го забравим? Нека го правим всеки ден. Ами сещайте се за моите думи, ако нещо така ви е впечатлило това, което съм казала. Сещайте се за него. А примери мога да ви давам много. И само едно пак казвам, значи имаме ли намерение, насочим ли енергията си към определено нещо, няма начин да не се случи. Но не е достатъчно само това. Защото и това го забелязах скоро с една съседка. Така аз я мотивирах за нещо. Беше много мотивирана, вдъхновена, не мотивирана. Да, вдъхновена. Но не се получи, защото усещаше се неувереност в себе си. Тя просто нямаше увереност в себе си. Няма, все още няма увереност в себе си, но ще работим по въпроса. Така че трябва да превърнем страха в нас, в любов, да сме по-уверени, да вярваме. Много ми е приятно да те слушам и да рисувам с теб. Прекрасни теми и техники избираш. Благодаря. Благодаря, Галина. Много се радвам. Много ти благодаря. Галя, да сме добър пример за някой и да му повлияем. Да, пример. Ето, само пример ще напиша. Това е чудесно. Да. Така, нали ви казвам, вярата в себе си и в
Вселената, Бог, който както иска да го нарича. Аз гледам да не използвам определена дума за това, защото всеки си го усеща по различен начин. Всеки си има различно определение за този висш разум, тази сила, това, което ни ръководи. Та вяра, доверие, просто да се... Даже бях планувала една медитация на тази тема. То не е точно медитация, то е практика, едно упражнение, как чрез дишане и там други неща да се научим да се доверим напълно на тази сила. Не толкова на себе си. Затова за себе си е малко по-дълга работа, по-дълбока работа, вероятно, но на Вселената. И имам си едно упражнение, което аз си използвам и ще го направя. Просто се бъркаха нещата, аз пътувах, имаше разногласие с датите, но ще направя една дата скоро, за да си направим такава практика, ако искате. И така, важно е да сме добър пример. Ще ни бъде полезна тази практика и ще се радвам да я споделиш с нас. Да, планувала съм го, просто с времето малко го... с времето, защото ми се почиваше повече и бях на морето. Така, трябваше да събера енергия, за да мога сега с вас да рисувам. И така, повече вяра в себе си, в доброто. Вяра в доброто. Да вярвам в доброто. Аз мисля, че вяра е писах. Вяра. Пак ще напиша. Вяра. И така, ако се сещате нещо, кое друго е важно, кое зависи от мен. Дори резултатите от изборите. Само това използвам и повече няма да говорим, но е свързано резултатите. Значи моя глас не е глас в пустиня, защото аз в моето следване имах такъв предмет за психология на политиката малко и там точно това беше това за изборите. Гласувайте, хора, гласувайте. Защото ако всеки мисли, какво зависи от мен? Всичко зависи от мен. Там, където се пресичат и кръговете, също ги окръглете. Навсякъде, където има пресечени линии. Това рисуване остава в групичката за винаги, докато Фейсбук светува. Ако искате, много ще съм благодарна да споделите видеото. То ще остане сега в Фейса, в групата. Да го споделите, за да достигне повече хора. Дори на по-късен етап да рисуват, важно е намерението. Това е и при желанията. Когато искаме да ни се изпълни едно желание, най-важно е намерението. Без него няма как. И то винаги след всеки елемент си идва директно и в темата си идва директно и следващия. Аз ще се връщам да си доокръглям. Ще доокръглям още малко. И после ще отцветяваме. Значи, това беше моята безгласна дума. Всичко зависи от мен. Така, има ли от вас някой, който не вярва в това, че всичко, което се случва, добро или зло, е от Бог? Дайте едно плюсче, ако има някой. От Бог,
тази висша сила или както искате я наричате. Има ли някой, който все още вярва, че лошите неща не са от Бог? Че лошите неща са наказание? Че лошите неща са изкупване на грехове? Едно плище виждам. Не, жалко. Аз не вярвам. Аз не вярвам. И може би точно това ми помага да съм положителна и да усещам не и за наказанието и греховете. Ами не, аз не го намирам. Значи има си следствие, значи причина и следствие. Да, това е вече дълбока тема и да, възможно е. Но не искам сега да споря, но искам да знам дали вярвате, че това, което става с нас самите, с ситуации, с случки е нещо зло, нещо лошо. Та наказанието аз го приемам като не наказание, просто това е следствие на нашите действия. Това е липсата на любов. Значи, когато вътрешно във вас, във всеки един от вас царува, да кажем, любовта, т.е. ако цялото тяло с всички клетки е изпълнено с любов, няма как да се случи зло. И тук играе пак ролята отношението. Значи, вярваме ли в злото, в дявол, демон? Не искам сега да говорим за вяра или кой какво изповядва или кой какво вярва, но това е моят опит и мое мнение. Не, Бог е любов, точно, вярвам, да, точно така. Сега ще го напиша. Да, значи отношението. В някаква ситуация, нещо, което ми се случва, нещо лошо, и аз го приема като нещо лошо, страдам, тъгувам, дърпам си косите, рева, тръшкам се. Какво привличам? Още зло. Не е зло, хайде зло много силно, нещо негативно. Приема ли ситуацията като някаква възможност за израстване? Също точно така. Приема ли всяка такава житейска ситуация като нещо, като възможност, като предизвикателство, възможност за израстване? И приемайки я, но наистина приемайки я вътрешно, т.е. без съпротива, тогава ситуацията не изглежда толкова страшна. За всички най-страшното е смъртта, собствената или на близък човек. Тук е пак друга тема. Това са пак дълбоки теми за смъртта. Смъртта не е зло. Ама няма да говорим повече по тази тема. Бог, всичко е от Бог. Който го усеща така да го напише, който не вярва, може да си го формулира по някакъв друг начин. Всичко е от Бог. Всичко е любов. Не си спомням каква беше негативният израз, който писах в това. За това, но нищо не мога да се сетя сега. Това, което се случва, вярвам, че има закони на кармата обаче. Да. Ние сме частица от Вселената, ние сме едно. Точно така. Ние сме едно. И тук ще се напише направо любов.
може да прозвучи малко грубо, но на моменти, и ще го кажа, то си ми е отвътре. Значи на моменти даже тук скоро време също ми се случи, казвам, те са си го заслужили. Рискувам да си промените мнението за мен, но има моменти, когато просто наистина дори го вярвам. Те са го заслужили. Значи хора, които не вършат зло, или дори тези по-обикновени негативни качества, като завист, лицемерие, липса на мотивация, да гледат да прецакат други и така нататък. Всичко, което се случва действително, е защото така трябва да бъде. Защото тези хора, които излъчват това, те няма как да получат друго. Съгласни ли сте? Не. А как? Има Божия... Има я, да, Божия милост има, да. Има Божия милост, да. Но не говоря за трагедия и трагични случаи, не говоря. В момента съм фокусирана в това, понеже казаха и други хора, че живеят на такова място, където е трудна промяната. Тези хора, които живеят в това населено място, местност или така нататък, тези хора, които са настроени негативно, които не искат да си мръднат пръста, които гледат да прецакат другия, които гледат по нечестен начин да забогатеят, които гледат каквото и да е, каквото има свободен... Има го свободен избор, но как, давайки това, излъчвайки това, как може да... Любовта има, Бог обича всички, но тук пак отиваме малко на такава тема. Любовта е към всички и да не искаш промяна също е избор. Да, ама не може това ти избираш това, ти мислиш това, ти допускаш това и да получиш, и да очакваш да получиш нещо по-различно. Да. Да, всичко е избор. И избор да живеят без вода хората. Това също е избор. Да, така, сещате ли си нещо друго във връзка с това, с този елемент, че всичко е от Бог, всичко е любов? Значи всяко едно намерение за промяна на каквото и да било, естествено, че има подкрепа. Тоест, изпращайки това намерение, тази мисъл, това отношение, и получаваме същото. Има две неща, които стимулират към промяна. Моркова и към шика. И ти смяташ, че и двете са в ръцете на Бог? Или не? Някога човек не иска моркова. Да. Не винаги зависи от теб да си промениш нещата, зависи от друг човек и ако той не иска да се промени, въртим се в един порочен кръг. Аз пак казвам, това сега коренна промяна няма как да стане. В населението, които са по-възрастни, особено няма, то е закостенялото, просто е много трудно. Но променяйки себе си автоматично около нас, значи излъчвайки любов, разбиране, прошка, автоматично се променя всичко около нас. Това го казвам от личен опит.
Някой човек не иска моркова, тогава остава само камшика. Трагедиите също са възможност за промяна на курса. Да. А от кого са те? От кого са трагедиите? Но по трудния начин. Да, но от кого са? Получаваме това, от което имаме нужда, за да научим ненаученето. Дори най-гадните неща, които ни се случват, ни дават някаква опитност. И да, смятам, че всичко, което се случва, независимо дали е добро или лошо, се случва, защото така трябваше да се случи, за да ни се даде урок. И да, това имам предвид. Да. Получаваме най-доброто, което е възможно. Да, защото всичко е от Бог. Най-доброто. Пиша го най-доброто. Аз забравих да пиша. Това, от което имаме нужда. Вселената се съгласява с всичко, което правиш и искаш. Ако мислиш или вярваш в доброто и любовта, ти изпраща това. Ако мислиш негативното, ти дава негативно и в двата случая Вселената се съгласява с теб. Ами да, така и аз мисля. Цял живот учим уроци, учим се от грешки, но това навярно е Божия план. Чрез грешки и провали да стигнем сами до правилните действия. Да. Аз ще напиша на правилното място. И в правилното време. И тук пак си нейрографираме. И пак си мислим. И наблюдаваме какво чувстваме, какво мислим, какво усещаме. Има ли съпротива? Нали знаете, че чрез тези знаци, тези усещания, разбираме какво... Тоест, учим се, тренираме, не винаги, не всеки може да разбере от самото начало какво иска да му каже сега топката в стомаха или топката в гърлото, или стръпналите крака. Замисляме се за каква е функцията на гърлото, да говоря. Каква е функцията на краката, да се движа. Каква е функцията на главата, кой е заболяла главата. И оттам разбираме какво иска да ни каже това усещане. И пак често съм казвала, защото сега това не дойде в главата, защото се сетих за управляващ. Тоест оттам ми тръгна мисълта, но става въпрос за ето тези чувства като гняв, например, гняв, страх, тези пак негативни чувства, неувереност, значи това са емоции, когато са моментни, не е трагично. Трагичното е, когато е състояние на духа. Т.е. да живееш в страх, в гняв, както някои хора просто гневни са на целия свят. А това е състояние, което убива. Разболява, убива, но като емоция е допустимо, разбира. Значи на всеки се случва. Аз, например, днеска бях доста гневна.
Много се ядосах на този технически проблем, който имах с Zoom, който щеше да ми попречи да съм с вас тази вечер. И ме разгневи, обаче така справих се с тази емоция. Много е важно къде ни е фокуса. Да, и той ни го дава, Вселената ни го показва. В смисъл, да, тя ни показва посоката, фокуса е от нас, да. Къде ще се фокусираме? Дали върху нищо няма да стане, това е невъзможно, или върху всичко е възможно, всичко е поправимо. И въобще вече и в детайли, в зависимост от това от какво се нуждаем. И така, да не се заплесваме много. Тук може да си пуснем, значи това е нашата фигура. Да си на правилното място в правилното време е умение, което също се придобива. Много хора не забелязват, че са там, където трябва и това им открива възможности, пропускат шанса да ловят мига. Така е, да. Винаги сме, аз го написах тук, винаги сме на правилното място и в правилното време. Колкото и да ни харесва. Или да ни харесва. Пак казвам мое мнение, но всичкото е от личен опит. Просто аз се научих да вярвам в това, да, тренирах го, да вярвам в това, че всичко, което се случва в този момент е най-правилното. Защото точно се намирам на този етап, трябва точно това нещо да ми се случи, за да науча еди какво си. И така, пускаме линии, може от всякъде, откъдето искате, пуснете да свържем тази голяма фигура, да я свържем с социума, с мислите на колектива. И пускаме възможно повече линии, може да минават върху съществуващи, може да са нови, може те извън елемента също да се пресичат. Може отвътре, може отвън да ги правим, няма значение. И може да си помислите сега каква искате да е другата тема за рисуване. Понеже си платих днеска 2 пъти абонамент за Zoom, така че имам възможност. Бях го прекратила, защото не правих такива групови с Facebook Live събития, затова го бях прекратила. Така че имам сега абонамент до 16 октомври. Кажете какво искате да рисуваме. Здраве на всички нива. За здраве рисувахме. И точно ти го искаше това. Ама добре. Не, няма да е същото. Няма да е същото. Така, аз вкарах толкова много мисли в тая рисунка, толкова много линии. И сега ще ми отнеме време да ги окръгля.
Нещо, ако искате да споделите по тези елементи, по тези 4 елемента. Нека темата да се научим как да простим и да забравим обидите в миналото. Ами, Хо'опонопоно правих. Това е най-силната техника, според мен, за прошката. Имам я на запис, ако някой иска, за подобряване на средата. Какво имаш точно в предвид? Защото, нали, средата се подобрява, като подобрим себе си. Как можем да подобрим средата? Тежко детство. Да. Но тогава нужно е доста добър тренинг за прошка. Обаче, пак не ми се сърдете. Обаче, не се вкопчвайте в това нещо. Тежко детство, травма. Да, хубаво е да ги разпознаем. На мен също ми отне доста време да разпозная. Тоест нямах правилната подкрепа за това нещо, но да разпознаем откъде идва това, защо, за да го знаем, защото точно тази травма, тази болка, тази рана винаги ще се отваря, когато някой ни провокира. Така че е хубаво да разберем откъде идва, но не да се вкопчваме и да страдаме и да се самосъжаляваме, защото това ни спира развитието, това спира растежа. Това е нещо, което, когато се закотвим на едно и се самосъжаляваме и страдаме, пак казвам, хубаво е да разберем откъде идва, за да можем да сме въоръжени за подобряване на средата с действия, свързване с ресурси. Добре, ще го обмислим. Ще го обмислим и ще направим такова. Така. Не се вкопчвайте в негативни неща. Не излезте от ролята на жертва. Това, което е станало така, както е трябвало да стане. И аз съм имала много хора, имали сме тежко детство, но това ни е направило по-силни. Това ни е научило да стъпим на краката си. Това ни е научило да израснем, може би по-бързо, независимо, да всеки си има различно темпо, но всичко правилното време на правилното място. Колко време отнема? Кое точно за тежкото детство ли? Тоест как да го преодолеем? Ами при всеки всичко е индивидуално. И в зависимост от това с какви ресурси разполага, с какви помощни средства разполага, така е, просто искам да го забравя и да не се връщам към тези мисли в момента, когато ми е тежко на душата. Значи, аз пак казвам медитация. Аз така го наричам медитация. Медитация, това са практики или просто осъзнато дишане. Това е нещото, което на мен ми помогна. И то възможно най-често. Почвате с по 1 минута на ден, 2 минути, 3, 5. Аз съм стигала до там, че съм била, наистина беше определен период от време, но от тогава за мен настъпи голямата промяна. При мен беше по цял ден, т.е. от събуждането докато заспя. Аз по друг начин не можех. Аз имах нужда за да живея, имах нужда
да съм със себе си, в себе си, да усетя себе си. И когато заобичаме себе си, ама така, даже на моменти нещо ако се случи, нещо ако дойде тая мисъл или роля, да влезем в ролята на жертва, така, прегърнете се с две ръце, колкото може. Прегърнете се и стойте така, колкото ви е необходимо. Това също е така, просто прегръдка от най-близкия човек, от себе си. Дишане, наблюдаване на дишането. Нищо друго. Дишаме. Вземи си книгата "Дишай, за да живееш". Не съм я чувала или май ми излизаше нещо като реклама. Да, ще я взема. Аз не съм чела книги, аз сама се стигнах. Тоест, не, имах на диск, имах едни упражнения и оттам. Но преди това, така преди доста години, това ми помогна да съм жива. И тогава, и преди 2018, тогава ми се случи за втори път, когато просто имах нужда от това и си го усетих. Трябва всеки да си усети това, което е негово, това, което ето рисуването също е много хубаво. Така медитативно рисуване, без цел, без намерение, без цел, без очакване за резултат. Така драсканици, писане е това, което е вътре във вас. Изкарайте го с... Не е задължително да е в стихотворна форма, не е задължително да е в разказ, може и в разказ, може и в стихотворение, може просто е така в едно тефтерче като дневник. И такива съм си писала. Ама аз не съм, моето не е това с писането, не. Опитах 2-3 пъти, но не ми се получи. Интуитивно рисуване, пеене. В момента, в който дойде тая мисъл за детството, като дойде момента да се самосъжаляваме, и започваме да пеем, например, който може, аз не мога. Ама хич. Танцуване, аз танцувам някой път, като ми се танцува, пускам си музика и танцувам. На Силвана Гранчарова и много практика за дишането. Не е реклама, аз имам и ми е настолна книга. Чудесно. Значи, погледнете я, "Дишай, за да живееш". Звучи много добре. Потърсете, аз ще я потърся също. Въобще не влизайте в ролята на жертва. Значи, в началото казах, че променим ли се отношението към нещо, променяме реалността. Променим ли се отношението към миналото, променяме и миналото. Тоест, пак казвам, всичко това, което ви го говоря, не съм го чела в книги, това е личен опит, опитвала съм го. Аз съм имала помощ от психотерапевт. Имах голямото щастие преди години, когато паднах с бърнаут, когато аз съм ви разказвала. Имах огромното щастие да съм в една антропозовска клиника. Тоест, има ги само, мисля, че са само 3 в Германия. Не знам на друго място надали ги има в света, но са само 3. И аз имах щастието да съм точно в такава. И оттам тренирах медитация, там тренирах. Имаше барабани, тези големите, японските. Забравих как се казвах. Тайко, мисля. Направете си една боксова груша, вземете си барабани, нещо. Такива мисли. При такива мисли почвайте. Но няма определено време, не може да се каже, индивидуално е, зависи от нивото на съзнание, зависи от това колко дълбоко е обидата, колко дълбоко е болката, за да не можете да простите на родители, на баба, дядо, на съученици, на учителки, на учители и така нататък. Така че не мога няма определено време. Но какво толкова може лошо да е станало, така може да се мисли, какво толкова лошо може да е станало, че да не мога да простя?
Кой съм аз да съдя? И да се научим да не съдим. Това е да върви ръка с ръка с прошката. Да не съдим. Ма този така направил, аз горката, аз горкия. Много съм се самосъжалявала, дори съм стигала до там да приемам голямо количество алкохол. Голямо. Сега, това е пак. Не може да се определи мерката. За някой е голямо количество, за мен беше голямо. Така че дойде ли така мисъл, да почнем се самосъжаляваме, да съдим родителите. Значи те са мислили точно в това, те са били на правилното място, в правилното време. Точно тогава те са избрали най-добрата възможност. Те са действали по най-добрия възможен начин за тях. Така че те са си били на едно ниво на съзнание. Те си носят тяхните убеждения, тяхните вярвания, тяхните травми, тяхните вярвания, убеждения. Живели са в друг период. Например, ако по-възрастните нашите баби и дядовци или прабаби и дядовци, те са участвали във войната. Тези страхове, страх за екзистенциални страхове, откъде може би идват? Може би от това, от тях. Нали знаете, ние наследяваме не само таланти и дарби, но и тяхното мислене, тяхните страхове, тяхните убеждения. И ние сме тези, които трябва да ги прекратим. Моята психоложка казваше веригата. Тази верига трябва да се прекъсне. И способни ли сме да прекъснем веригата? Да. От кого зависи? От нас. Тази промяна тя е пак на индивидуално ниво, но това рисуване може да се използва и за такъв вид промяна. Всичко е поправимо и миналото. Тоест последиците от миналото, например. Всичко е възможно. Възможно е да простя, възможно е да обичам, възможно е да съм по-добър от моите родители, от моите баби и дядовци и така нататък. Всичко зависи от мен. Аз имам едно нещо, което съм си измислила и работи за мен. Ако не мога да простя нещо, е да се помоля на Бог да видя нещата така, както Той ги вижда и да разбера защо се случват. Може да не се появи отговора веднага, но в някакъв момент идва. Чудесно. Да. Ако не можете да простите, помолете се на Бог. Това е също един хубав опит. Да оцветяваме. Ако имате текст маркери, става по-бързо. Ако имате моливчета, с моливчета. Ако имате фломастри, с фломастри. Аз фломастри не обичам и маркери и тях толкова, защото са много, много пропускат. Особено фломастрите. Да, и аз така правя и това много ми помага. Да. Ето това пак се връщаме. Всичко е от Бог. Значи, обръщаме се към Него. Той да ни покаже. Аз като имах много трудности, първите години в Германия имах много трудности. Аз отидох без пари, беше с виза.
Беше много трудно всичко. Просто всеки ден беше ново начало. И тогава съм изпадала в такива ситуации, където просто не виждах изходи, тунели, и тогава просто сядах и казвах: ами, Боже, ти ме прати тук. Тогава с това тогавашното мислене: Боже, Бог тук ме е пратил, той има идея за мен, има план за мен. Така че няма да ме остави. Той не ме е пратил да ме остави там да умра някъде от глад по улиците в някаква чужда държава. И с това, и в момента, в който се го помислих: не, аз не съм сама, то си има някакъв план за мене, и това ме успокояваше много и ми действаше много добре. Аз ще взема маркери този път, за да може да стане по-бързо. Да. Така, да, с маркери. Напълно интуитивно си отцветяваме поленца, понеже имаме много мънички поленца, поне аз. Тук няма да използваме правилото за поне 2 поленца да са с един цвят, ами нека да са повечко. Нека да са повечко, защото моите 2 са много мънички. Такива малки елементи не ни трябват. Ние трябва да пуснем един такъв хубав голям поток. Този цвят да мине в много такива клетчици, да ги наречем. Смело осветявайте, независимо от това с какъв медиум използвате. Дали са моливи, дали са маркери. Може да смесвате цветове един върху друг. Може да ги преливате. Аз обичам да правя потоци с цветове, от цветовете. Различни потоци, за да може да върви енергията така по-лесно. Всеки цвят има енергия, нали знаете? Цветовете носят енергия. Ако имате въпроси, да пишете. Аз следя чата. Даже много ще се радвам да ми задавате въпросчета. И ако мога, ще отговоря. И отговорите са ми, както казвам пак, не са от книги, не са от обучения. Това е наистина моят път. Това не значи, че трябва да е и вашия. Но го приемете като предложение, като нещо, което може да опитате. Ако ви действа добре, ако усетите промяна, интегрирайте го в ежедневието си. Било то медитация, било то упражненията, тези с молбата към Бог, да покаже нещата, каквито са. Било то само с дишане, било то само с рисуване. Аз не съм рисувала нейрографика от пролетта. Даже зимата, не пролетта, началото на пролетта, може би. Аз по-рядко я използвам последно време, защото се научих, че има по-бърз начин. Но не обичам да рисувам. Аз не съм пробвала медитация. Ами, заповядай, тогава ще направя това. То не е точно медитация, нали ви казах, практика. Как да го нарека? Практика. И това е достъпно за всички. В такъв смисъл, че всеки, който иска, може да достигне, да го преживее това нещо, искам да кажа. Тоест, независимо от това дали няма да визуализираме кой знае какво. Така че има хора, които казват, че не могат да визуализират.
Не е задължително да визуализираме. Но ще го направя, ще измисля една хубава дата, защото този път не се получи. И си помислете, може да пишете в групичката, помислете си теми да порисуваме. Да порисуваме този месец, да този и другия месец, до средата. И сега, докато отцветяваме, ще ви помоля да ми дадете с няколко думички да ми кажете кое е най-необходимо, за да настъпи промяната. Първо на индивидуално, после на колективно ниво. И вие нали знаете, че рисувайки нейрографика, това е един процес, в който потъваме в несъзнателното и работим както с индивидуалното несъзнателно, така и с колективното. Тоест, ние сега всеки рисува така за себе си, но ние задействаме на колективно ниво промяна. Действието и вярата. Вяра в добро. Да. Действието и вярата. Първо вяра трябва и тогава действие. Защото действие без вяра няма как да стане. Пак ви казвам тук моя пример. С моята комшийка. Тя може и да ме гледа сега, ама нищо. Просто трябва повече вяра.